Атон в рисунки и фотографии всъщност е надслов на серия от изложби, организирани и представени от Центъра за културни и семиотични изследвания. Фотографиите и рисунките са плод на над 40 експедиции на авторите до Света гора в периода 2004-2019 година. Това е една изложба, която е замислена преди много години, вследствие на дълги пътувания из Света гора. Решихме да я показваме в различни градове в България, показваме и навън. Идеята е непрекъснато да попадат различни фотографии и рисунки, доколкото е възможно да се лови духа на Света гора. Тук са фотографии, жанрови сцени от живота на монасите, литийните шествия, рисунките, които представям, са моментно уловени и експресивни състояния, както на обитателите на тези манастири и свети места, така и на самите места от Света гора. В експозицията в Сиврievата къща са представени 16 фотографии и 16 рисунки. Ние сме разделили пространството не по автори, а сме се опитали да създадем една духовна среда, в която човек, потапяйки се, да почувства себе си различно. Като цяло Центърът за културни и семиотични изследвания се опитва не просто да запознае със Света гора, а да подготви зрителя за духовно общуване с нейните необятни и съкровени пространства. Това е една покана за размисъл, една покана за минаване по-нататък към преглед на други неща, влизане в темата за мъжете, отиване там и така нататък и така нататък. Тоест това е една покана за общуване с духа на Света гора. Жители и гости на Златоград могат да видят изложбата в Сиврievата къща до края на седмицата.